Здравейте хора, аз съм Дербиге и днес не правя нищо. Не че нищо де. Просто реших да направим такова видео, да сравня Samsung Galaxy J5 от 2016. Ако някой си търси телефон и се чуди между ето този Samsung Galaxy J5 и iPhone 6. Така. Сигурно доста от вас биха казали iPhone 6 много ясно. Но нека видим сега характеристиките. Така, това има 4G, има 3G. Така. Сега резолюцията е разликата на резолюцията е минимална, бих казал. 720 на 1280. Тук е 750 на 1334. Много малка разлика. Така, звънят ме. Android така 5.1 има и 5.1.11 мисля. Не, 5.1 беше. И iOS 8 и може да го апгрейднете на iOS 9.2. Така. Тук паметта. Значи тук има слот за SD карта, но тук няма слот. Който е един минуса на iPhone изобщо. И така. Вътрешната памет е 16 ГБ и 2 ГБ RAM. Докато на iPhone има 16, 64 и 128 и 1 ГБ RAM, което за памет аз бих избрал J5, тъй като има слот за SD карта и повече му е RAM-та. Тук няма слот за SD карта и пак има 128 ГБ и тук може да сложите 128 ГБ microSD. Така че бих предпочел J5, ако бих се чудил. Затова значи тук батерията не го пише, но се чудя защо. Значи, може да махнете батерията да сложите друга при J5, но при iPhone не може. Ето, тук пише non-removable. Така, на Samsung J5 е тази цифричка. Спри ме. Така, тази цифричка е 2600 и сега ще ви покажа. Добре, всички почнаха да ми звънят. Така, тук правите, тук пишете Samsung Galaxy J5. Така. И ето го телефончето. Така. Характеристики. Тук този е по-стари, затова има такива характеристики. Ето, 2600, докато тази на iPhone трябва да зареждате всяка нощ, буквално. И затова бих избрал J5, ако го сравнявам с iPhone 6, тъй като виждате ценичката му, 369 лева. Нищо в сравнение с също така iPhone 6. Така, iPhone 6, ето го. Вижте каква луда цена, почти 5 пъти повече, отколкото тази на J5, така че аз бих предпочел Samsung Galaxy J5. И надявам се, клип ще ви харесал. Ако е така, дайте лайк и чао!